Здравей, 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 здравей. Здравей. Хайде. Бягам, ще ме хване горския. Кой е този горски? Да го знам кой е. Ама даде ли ти нещо този горски? Абе, не бе, аз си взех едно нещо. Ами добре. Ами кажи, знаеш ли сега какво е това нещо? Признавам ти не. Красиво е. Уникално е. Но не зная какво е. Това е така наречения бял имейл. Имейл? Имейл, не За имейл. първи път чувам. Не, напротив. Не си ли гледал, примерно, филми такива американски, в католическата църква, деца целуват под... Така ли? Това е, това е същия имейл. Който се оказва, ще го има в България, обаче това е един полупаразит. Погледни, той се е захванал за някакво дръвце и през лятото това посмъртно не мога да го видиш. Впечатление прави точно това, че това не е истинския му ствол или клон. Не. А той е захванат. Той е захванат и се изима хранителни вещества и вода от... Не знам, защо се води полупаразит. За мен това си е чист паразит от всякъде. Но погледни колко е красив. Тук има цветченца. Виж плода какъв е интересен. Плодовете са му дори, бих казал, като малки перли. Красота. И много това е много красиво. интересно, че можеш сега единствено зимата, когато са опадали листата на дърветата, да го видиш. Да. Между Варна и Бургас. А за какво служи и може да се ползва? То е за много неща служи. По принцип, то е много интересна билка, защото то регулира кръвното налягане, значи сваля ниското и повдига високото. Тоест обратното, глупости говоря вече съвсем. Ние около всичките тия неща, кой е горе, кой е долу, не можем да се хванем. Но хубаво, че ти го препоръчваш и сега даваш идея на много хора, които биха могли да го ползват, но с препоръка. Да, определено с препоръка. Обаче това да кажа, това е едно миролюбиво растение, защото войните на времето там, преди не знам колко хиляди години, като са се срещали по техните клони, е трябвало да се прегърнат и целунат. И се почне, и сега тук просто трябва да се внимава, ако ставам в студиото, кой ще минава, какво ще прави, не е ясно. Ами освен да им покажем ние първо с тебе, какво се прави. Не дай, че е пандемия. Пандемия, моля ти се, ще стане страшно. Така е това хубаво растенице. То стимулира обмяната на веществата. При диабет, хормонален дисбаланс, успокоява нервната система, забавя пулса, защото много хора напоследък ми извънят пулса ми, не знам колко. Да. А как се приема? То си има там специално. Ама като чай ли се прави? Като чайче. Като чайче си се прави. Вари се и пиеш. И се пие. Освен, че се пие, можеш и с него да се правят лапи при ишиаз, ревматизъм, артрит и външно също помага. Чудесна информация. Но най-вече, че тук, ако нещо в телевизията, ръкът, някакви дрязги, нещо, идват тук, подават си ръчичките и край. И всичко е сукротце с облаго. Виж колко интересно нещо. Много хубаво, че ти се забави. Аз малко и се бях притеснил да не съм те изпуснал, но ти виж какво нещо носиш тук. Гледай какво нещо. Къснах го, нали ти казвам. Ти правиш само добро. Ами да. Много хубаво нещо. Те ме беше видял Горския, ще ми каже колко добро прави. За Горския сега няма да го коментираме него. Добре, той ще е в друга разлика. Нещо от сега. Тук сме вече миролюбиво настроени. Край. Ние вече дори да бяхме готови за скандал, сега тук по това растение ще си говорим само за хубаво нещо. Хубаво, ама все пак аз съм тук, нали... Да, текарче парче се падам, нещо да те полекувам малко, поне за пред камерите. Много хора страдат от главоболие. И аз също. Да видим нещо за това, ако имаш... За главоболие. За главоболие, за такива болки, които тук ги има, тук ги няма. Ту се чудим от какво са, после пък не смеем да си признаем. Кажи, какъв въздух дишаш, храната, каква храна ядеш. И с какви хора се срещаш. Добре. Нещо такова, ако имаш... Мисля, че си чувал за... Дори ще обида, ако кажеш, че не си чувал, ако те попитам, за Петър Димков. Да. Народният лечител Петър Димков е направил един фантастичен препарат, който е точно за такъв случай като тебе. За главоболие, за нерви, за стрес, за
въобще да те релаксираш от всичките негативи, които ти се струпват през деня. Предполагам, че ти имаш много такива. Определено са много. На колко доктори ходих, какво ли не търсих, какво ли не пих. Виж. Точно този казал, че човек не трябва да лекува точно определен орган, а трябва да си лекува целият организъм. Да. И сутрин да ставаш, да си положително настроен, кажеш, всеки ден съм все по-добре и по-добре. Това 2 пъти на ден трябва да се повтаря, точно така, според него. Все по-добре. И освен това, психологическия момент е важен. БНТ ли си ти, да? Да. Ако ми обещаеш да ме поканиш, там мога да ти покажа нещо друго. Щом правиш добри неща си, добре дошла винаги и навсякъде. Техника за емоционална свобода, която е много интересна. Хващаш си 3 пръстчета и почваш тук. Боли ме главата, боли ме главата, боли ме главата. Боли ме главата, боли ме главата, боли ме... И така, няколко пъти се прави, но няма да издаваме тайните, ще ги оставим там. Много интересно, върши работа в интерес на истината. Ще дойдеш да го покажеш ти това нещо. Да, с удоволствие. Така. Освен това, както казахме сега, няма да се целуваме, ще вземем да се предпазим от тези пръски, дето върчат тук и там. Да. И да ти дам едно чайче, което е точно за имунната система. Чудесно. Значи вариш си го, ето, в днешно време имаме нужда точно от имунитет. Имунитет. И освен това... Ти много неща ще ми дадеш, бе. Трябва да ти се подмажа да ме поканиш от Белитето. Давай тогава. Давай, бе. Белитето, той ми е близо аптеката там, така че... Добре, бе. Ще дойда по чехли, ще дойда по аптекарски чехли. И това е един крем, който е с шунгит. Шунгит, знаеш ли какво е? Това е един минерал, който цар Петър I на времето е казал всичките войни да си носят чантата по един такъв шунгит и като пият вода да си я пускат в него, защото тя пречиства от... Мъдър човек. Да, пречиства от всичките външни влияния. А сложена в крем, като си мажеш откритите части на тялото, ще се предпазиш от всичките тея, дет си говорихме, отровни неща, деца във въздуха. И като добро пожелание за здраве, още един крем за другите части, пък които не се виждат. Това пък най-хубавия крем. Този крем знам, че е за всичко и против всичко. Това е вълшебен, след като аз ти го дам, нали? Аз съм магистър-фармацевт, маг-фармацевт, аз съм магиосник-фармацевт. Да, добре. Аз съм магиосник, абракадабра, симсалавим. Да бъде.